Здравейте, аз съм Наталия, добре дошли в моя YouTube канал. В това видео ще ви покажа разопаковане на багаж и ще ви взема с мен на тай масаж. Нека да започваме. Показвам ви разопаковане, защото когато бяхме в България, нямах възможност да снимам видео, в което си опаковам багажа за Тайланд. В случая аз ще ви покажа разопаковане на багаж в Тайланд. Установих, че съм забравила доста неща, и козметични, и някои от дрехите, които желаях да си взема. Това видео ще е малко по-различно. Да се върнем на полета. Полета мина много добре. Децата бяха спокойни. Мога да кажа, че Тея е герой, защото сменихме 3 полета и в 3 полета тя много се забавлява. Много играеше, беше много послушна, през цялото време седя с колан. Обикновено преди това тя винаги искаше да става, да се разхожда, да не седи на едно място, да стои права върху седалката, докато в момента беше точно обратното. Стоеше си с колан, беше спокойна, забавляваше се с нещата, които им подариха по време на полета. Аз също носех разни игри, носех книжки за оцветяване и пастели и моливи. С Алина носихме разни стикери за лепене 3D, с които, не знам, моето дете обожава да играе с такива стикери и това направи полетът ни доста по-лесен. В Банкок имахме 5 часа престой на летището, като си мислихме, че това е доста дълъг престой, но се оказа грешка, всъщност не е толкова дълъг. Беше абсолютно достатъчен да си вземем багажа, да намерим правилния гейт, да успеем да се пораздвижим малко, да хапнем местна кухня, от която, честно казано, на летището не бяхме доволни. Искахме да пием разни фрешове и смутита от тукашни плодове. Имаше диня, но всъщност се оказа, че си поръчахме скрежина. Не бяхме особено впечатлени. Цената на летището всъщност беше доста висока. Буквално заплатихме за един фреш от диня, по-скоро една скрежина от диня и 2 смутита от манго. Заплатихме 30 или 35 лева. В лева ще говоря. 30 или 35 лева, което ми стори доста. Ключото не беше голямо, но това е летището, това са цените. Същевременно си хапнахме доста вкусни неща. В някои от видеята ви показваме божествени круасани, доста големи, пълнени с яйца, шунка и зеленчуци. Това нещо беше прекрасно, засищащо, невероятно. Пихме ужасно кафе. След това се поразходихме, поснимахме разни видеа за TikTok. Отиваме и гледаме забавяне на полет. Полета ни се забави с 40 минути. Вместо да излетим в 8:30, излетяхме 40 минути по-късно, затова и пристигнахме доста по-късно тук. Когато пристигнахме на летището, шофьора трябваше да ни чака, а всъщност ние го чакахме 20 минути. Уведомиха го, че сме там, но се наложи да чакаме докато отиде да вземе буса, който вече сте видяли. След това пътувахме до къщата още час. Решихме да спрем до 7-Eleven за някои бейсик неща и продължихме. Реално в момента се връщам към това да ви покажа разопаковане на багажа, какво забравих, какво си взех, като повечето от нещата, които ще видите, сте ги виждали в моите видеа в TikTok, разни рокли, които съм ви показвала от пробните на Zara, или на H&M, или на Mango, или на Massimo Dutti. Обикновено снимам, за да ги покажа на хората, ако някой нещо си хареса, но също време, което си харесам аз, си го закупувам, защото имах зададен въпрос в TikTok: ти всичко, което пробваш ли си закупуваш? Не всичко, не винаги, но нещо, което смятам, че наистина много ми харесва, бих го носила, си го взимам, така че някои от нещата, които сте виждали там, сега ще ги видите във влога. Да започваме. Аз в момента съм облечена с един комплект от Calvin Klein. Той е доста свеж цвят, показвам ви го. Това са едни къси панталонки и една тениска. Малко са по-плътнички. От памук са. Миналата година ги закупих от Щатите, защото бяхме там. В продължение на 4 месеца миналата година. А съпруга ми, както разбрахте в първия влог, дойде 45 дни, защото той трябва да работи. Казва се Любомир, както ви се представи в първото видео. И да се върнем отново на моите аутфити. Какво нося? Много съжалявам за това, че ще ги видите измачкани, въпреки че преди да тръгнем аз изгладих всичко, изпрах, изгладих, подредих, но тъй като знаете, в куфара багажите доста се нагъват. Тук разполагаме с ютия, също така се носим и парна ютия за роклите и за други дрехи, така че се извинявам, че ще ги видите в това положение. Показах ви първо този аутфит, сега ще ви покажа следващите. Всъщност, преди да преминем към аутфитите, ще ви покажа някои неща, които съм си взела, чанти, обувки, подредих ги на леглото, за да може да ви ги покажа по-добре. Нося едни чехли на Hermes Oral Sandals. В този мисер имам бижута,
Тук имаме един колан на Hermes, чанта на Jimmy Choo, слънчеви очила, 2 кутии на Prada, една на Fendi, едни обувки на Jimmy Choo. Моите са черни с панделка, има такива бели, доста са емблематични за марката, доста са разпознаваеми. Това са моите алайнери, защото всяка седмица си сменям алайнерите. Също така това е една раница на Coach, която използваме за пътуване, и тук един бански. Виждате, аз нося 10 чифта бански. Това е една ленена пола от Asus, която ви показах в една снимка в Instagram. Имам с нея комплект на Tom Ford, бра и клин. Това са едни витамини, които аз пия през деня. Витамин D и D комплекс. Това е една книга, която исках да покажа на моите приятели. Яж всичко и бъди във форма. Това е метода 4D. А това са карти с рецепти, които са много лесни, като са показани калориите за мъже, за жени и самата рецепта. Ето виждате, например, това е вечеря, пилешко. Имате както грамажа за мъжете, така и за жените. Посочени са продуктите, които се използват. Отзад е написана самата рецепта, калории, протеин, въглехидрати и мазнини, което честно мен много ме улеснява, когато трябва да пазарувам и когато трябва да готвя. Друго, което си нося, е една моя любима книга, чета я за втори път, Атомни навици. Продължавам нататък. Тук имам един чифт високи обувки, тук имам втори чифт високи обувки. Това е горничет на един бански. Това е една рокля прекрасна от Zara. Сега ще я облека да ви я покажа. Това е един комплект от Tommy Hilfiger. Риза с дълъг ръкав, тип пижама. Ще го облека след малко. И тук имам рокли, като тази е от Massimo Dutti черната, тази е от Zara зелената, тази отгоре е от Zara. Наскоро ви питах дали да си я купя. Също така имам и едни чехли от Michael Kors. Също нося и едни обувки от Tory Burch, сникърси. Продължаваме нататък. Сега ще ви покажа още неща, които нося. Ще облека някои от дрехите, за да ги видите по-добре. Ако търсите някои от тях, може да ми пишете на съобщение. Бих ви казала откъде е закупена и дали все още я има в наличност. Първата ми поръчка от Shein беше ето този комплект. Аз го показах в едно видео от TikTok. Доста съм доволна. Не очаквах. Бях много скептично настроена, но пък е доста удобен, особено за горещините, които са тук. Той е дълъг додолу и е доста мек, доста прохладно държи. Сега ще ви покажа останалите аутфити. Тази рокля е от Zara, закупена от миналата година. Сега по време на разпродажбите, да ви кажа, не я видях. Не съм я виждала и от сайта, но има много подобни на нея. Аз съм много доволна. Доста е приятна материя, доста е прохладна. Изглежда доста свежа. Моята отблизо има едни цветя, ако може да се видят. Така че съм впечатлена, затова я взех, защото е удобна, не се намачква толкова много и е подходяща за тук. Другата рокля също е от Zara, нея съм ви я показвала в едно видео в Instagram, както и в TikTok. Много ми харесва, много е удобна, приготвила съм си я за вечер, когато излизаме с съпруга ми, както и за някой обяд. Комбинира се с ниски и с високи обувки. В нея много ме впечатлиха детайлите по самата рокля. Честно да ви кажа, 3 пъти я виждах намалена. Първата цена беше 230 лева. След това имаше за 109, след това имаше за 70, аз си я купих за 109. Роклята си заслужава определено. Приятна е на допир, прохладна е, широка е, така че аз съм доволна, затова я нося. Това е една моя любима ленена риза от мъжката колекция на Tommy Hilfiger. С навити ръкави съм в размер M. Slim Fit. Обожавам да ходя с нея на плаж. Имам още една бяла, ще ви я прикача видео с нея. Показах я наскоро в едно стори в Instagram, както и в TikTok. Много са удобни, много е лесно, просто да, трябва да се глади, но пък аз обичам да ходя така на плаж, слагам бански, слагам ризата, обичам да ходя с ризи. Имам синя и бяла. Всъщност бях ги закупила за мъжа ми от щатите още първата година, когато отидохме, но на него му се отварят на гърдите и затова ги ползвам аз. Реших да не ги връщам, а да ги задържа. Сега ще ви покажа още какви други неща нося. Ето го и моя сет, за който ви казах, на Tommy Hilfiger. Той може да се носи и наголо, може да се носи и отдолу с сутиен. Не го нося, защото навън става вечер твърде студено, а по-скоро за затворените помещения, молове или места, които искаме да посетим затворени. Там е доста по-хладно заради климатиците и заради това го нося. Той е доста приятен, доста лек, не държи толкова топло, по-скоро е прохладен, но го взех със себе си, за да имам нещо
също и с дълъг ръкав и дълги панталони. Доста си го харесвам. Закупен е от Щатите миналата година. Мисля, че цената, за която се предлагаше, беше $190 без данъка. Там виждате цените обявени. След това, като отидете на касата, ви добавят данък. Данъкът е различен. Мисля, че комплекта го купих за $80 без данъка. Данъка, да кажем, го оскъпява с още $15 отгоре или 10, нещо такова, но съм доволна. Ще ви покажа останалите неща на леглото, като аз все още не съм извадила всичко. Продължаваме нататък. Имам едно комплектче от Calvin Klein дънково. То е с бра и къса пола. Миналата година в Бали доста носех тази пола. Имам един тънък шал от Coach, който го взех за всеки случай, ако ми се наложи. Тук имаме една тениска дълга от Nike тип рокля, една тениска на Philip Lane, един плотник от Massimo Dutti. Аз ви го бях показала в едно видео за TikTok, когато пробвах разни неща. Още един плотник от Zara, едно бюстие от Calvin Klein, едно от Nike и още едно от Nike. Взех си един дълъг клин, когато ходим на йога, един дълъг панталон, една ленена рокля от Theory и една от Shane, бяла за плаж. Общо взето в моя ковър съм наблегнала на доста на дългите рокли. Тази е от Vince. Ще ви покажа снимка с нея, защото е доста намачкана в момента. Vince е по-скъпа марка за дрехи. Тя е цяло ленена. Тази е от Zara. Честно казано, не съм доволна от нея. С гол гръб е. Много ми е широка в кръста. Аз имам проблеми с талията. Всички дрехи са ми много широки там. Тази също е от Zara, така че винаги ми се налага да ги коригирам. Но общо взето това е в моя багаж. Нося и къси клинчета, този от Calvin Klein, едно боди, още една тениска от Zara, още едни панталонки, не знам откъде са. Това е марката 100% Лен, закупувани са от Щатите, но предполагам, че може да ги намерите, може би, в някой сайт. Много са удобни, с колан са. Всичко беше изгладено, в момента знам, че не изглежда така. Тук имам още една рокля дълга бяла от Zara и забелязвам, че вече съм се нацапала дългата тениска от Nike. Ще покажа още някои неща, но това е, не нося мега много дрехи, по-скоро съм наблегнала на дългите рокли. Да ме питате защо, и аз не знам, може би защото напоследък доста си купих такива и реших, че ще е подходящо да ги нося. Тук имам един къс клин от Calvin Klein за спорт. Едно късо райерано бюстие от Zara. Нося и роклята на Jacquemus. Ако ги произнасям правилно, ще ви прикача снимка с нея. В едно видео в TikTok ви попитах дали ви харесва, дали се заслужава 700 евро за тази рокля специално. В моите очи по-скоро платих марката и дизайна на роклята. Аз я харесвам, затова съм си закупила, разбира се. Имам една рокля от Lumine, мисля, че се произнася Illumine. По-скоро това е марката Illumine. Имаме от много години. Реално я облякох за пръв път, когато бях бременна. Се снимах с нея в 9-тия месец. Тя е в размер XS, но аз, тъй като бях с малък корем, ми стана и тогава. Доста свеж цвят е, доста я харесвам, но реших, че ще я пробвам да облека и тук в Тайланд. Цветът наистина е страхотен на тази рокля. Наситено оранжево е с ето такъв ефект на плата. И така, общо взето, това е хаоса, който трябва да оправя сега. Какво забравих? Исках да споделя какво забравих. Реално си забравих от козметиката доста неща. Забравих да взема слънцезащита за тяло за мен и за съпруга ми, въпреки че нося за детето, но тук си намерихме, препоръчаха ни една на Nivea, ще ви я покажа. Забравих си от гримовете доста неща, но пък реших, че тук ще ходя само с една слънцезащита. Аз съм ви споделила и в Instagram, че не ползвам фондютен, ползвам само една слънцезащита на Clinicare, от която съм много доволна. Няма силна покривност, в момента съм с нея, не съм се доспала, но въпреки това реших, че няма да слагам фондютен. Имам един много любим руш на Валентино, него го забравих. Забравих си коректора на Dior Forever, ползвам коректора, от който също съм много доволна. Забравих си четката за коса, забравих си защитата, когато се суша с сешуар или си изправям косата или си правя нещо на косата с преса. Реших, че няма да нося Dyson и взех само моята Travel преса. Грешка. Може би трябваше да взема и Dyson, но тук има обикновен сешуар, който ми помага да суша детето. Забравих си четката за зъби, електрическата. Нося само една обикновена, с която си мия лайнерите, но пък нося и зъбен душ
това ме спасява. Много ми се искаше да си бях взела четката за зъби, но просто я забравих. Аз ползвам на Philips Sonicare някакъв модел, не си го спомням, мога да ви го покажа на екрана снимка и съм доволна от нея. Нося 2 чифта джапанки, едни сандали на Coach, 2 чифта джапанки също са на Coach, от които съм доволна. Не ми напукват петите, не са твърди, удобни са. Виждали сте ги или ако не сте ги виждали, ще ви ги покажа в някои от следващите видеа, все ще се видят. Сега ще ви покажа последно някои от нещата, които си нося като козметика за тук. Имам на Milkshake, това е за лесно разресване, едно олио стерилизиращо от Paul Mitchell, това е за тен, това е за блясък от, това е марката. Аз я купих от една страница за козметика, внесена от Америка, но ми казаха, че има в Shein, доволна съм от нея. Това е слънцезащитата за детето, която ползвам. Ето този ароматен спрей от DM, но май го има в Лили Дрогерия, също съм доволна. Един за тяло на Jill Sander. Това ми беше в коледния подарък от бабата и дядото на Любо, от DM. Доволна съм и от него. Също така, ето е слънцезащитата, която закупихме от тук, на Nivea с 50 фактор. Сега не сме я изпробвали, но ще видим. Нося си и шампуан един, след това нося още един. Почистващо мляко на Dior. Ето е слънцезащитата, за която ви споделих. Имам маска за лице. Това е крема хидратиращия, който използвам в момента на Clinicare. Доволна съм. Една ензимна маска, ензим пилинг. Също съм доволна. Питър Томас Рот. Един скраб за лице на Питър Томас Рот. На Колин окололочен крем. Не е бюджетен, но съм доста доволна от него. Почистващо за лице на Clinicare отново. Елемис. Една маска. Аз харесвам марката Елемис. Всъщност моите любими марки са Елемис, Питър Томас Рот, Колин и Clinicare. Имам Ламер крем. Не, това е пудрата. Това е пудрата, да. Крема го забравих всъщност. Имам хидратиращ крем на Ламер. Доволна съм. Един вазелин с лавандула, защото ми стават рани от алайнерите на места. Това вчера си го закупихме с Алина. Било е доста известно тук в Тайланд. Някаква матираща пудра за 2,50. Тя е гримьор, професионален и каза, че е доста добра. С това си я закупих, както и разни маски. Бустер маск, някаква лемон. И ето тази с алоe вера. Не съм ги пробвала, ще ги изпробвам и ще споделя мнение. Другото, което иска да ви покажа е шампуана, който ползвам. Аз съм много доволна от него. Той е на Paul Mitchell. Много харесвам марката. Ето го. Наистина съм доволна, препоръчвам ви го. В момента си закупих и Travel балсам, защото не ми се носеше толкова големи бутилки. За детето използвам Мостела. Тя е с по-чувствителна кожа. Носим си по един парфюм. В момента трябва да се оправям за излизане, защото тръгваме на масаж, така че оставям ви и ще се включа направо от колата. Успяхме да се измъкнем от децата. Те останаха с мъжете да ги забавляват в басейна и след това се надяваме и да ни изготвят реално. А женското царство се отправяме на тайландски масаж в едно много хубаво студио. Ако имаме възможност, ще снимаме отвътре, защото обстановката е много хубава, тип бохо стил. И се надяваме и масажа да протече добре. Всъщност масажа ни е 1 час за 350 тайландски бати, което смятаме, че е доста добра цена. А студиото е хубаво, луксозно бих го нарекла. Не е просто местно тайландско студио, въпреки че искаме да посетим и такова. Така че се надяваме да се прекараме хубаво. В момента се намираме до студиото за масаж, но шофьора ни спря на неподходящо място и не знаем къде да пресечем. Търсим си пешеходна пътека. Няма такава. Боклука е ужасен по тротуара. Аз съм с техни на Ермес и ще мина през това. Какво преживяват моите Орал Сандалс? Ужас. Това не изглежда да е пешеходно. Явно ще трябва да тичаме, да си рискуваме животите. Това не е сериозно. Къде ще пресечем? Поне ще се снимаме, докато ни минем гласнат. Не можем да минем, защото има много трафик. И той чака да мине. То никога няма да спре. Сега, след тази бялата. Добре. Хайде, правим го.
Бързо, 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 бързо. Никога не пресичайте, освен ако не е на пешеходна пътека. Или ако не сте в Тайланд и не намирате пешеходна пътека, тогава може да по-добре не, доста опасно. Отиваме в Нара студио. Сега ще ви го покажа и се надяваме наистина да се прекараме добре, да не сме си разкували животите на празно. И сега за протокола. Тук трябва да се събуем отвън. Как да се оставя чехлите на Ермес отвън. Ужас. Ужас. Сега как да оставя чехлите тук? Със сигурност после няма да ги намеря. Че е интересно. Може да остана без обувки. Добре, да се пъхаме. Аз ще си ги напъхам в чантата на Селайн. Ще е наистина едно луксозно изживяване. Чехли в турбичка. Имаме си ги. Okay, yes. Thank you. Много хубаво. Звучи наистина прекрасно. Обувките. Medium. For body. No. It's fine. Hello. Oh, it's nice. Тук ще се проведе масажа.
И масажа свърши. Как беше масажа, Алина? Хареса ли ти? Аз като набита. Защото имаме едни много странни дрехи, с които сме облечени. Това е нещо като панталон, който е XXL размер, който се върза на гърба и е нещо като на ръкав, както и кърпа, с която също така, защо се казвам, че съм набита? Защото масажа беше с силни, не силни, медиум натиск и доста така разтягане, бих казала. Разтягане с натиск. Беше приятен, беше 1 час. Със сигурност бихме повторили и бихме дошли отново в студиото. Но аз бих пробвала арома масаж. Нещо, което наистина да те разкриват и да е по-релаксиращо. Да си прекарахме прекрасно, определено се заслужаваше. Другото, което може би бих пробвала, е масаж на лице. Не знам дали предлагат. Да, но масажа на скалпа, на главата и на врата беше прекрасен, пускащ. Буквално сякаш съм спала доста часове, а не е така. Да. Страхотна почерпа, след масажа, чай, както и топла кърпа. На чая също са ни приготвили и по едни кюти бисквитки. Така че сега ще се насладим на тази почерпа и след това ще хванем такси към вилата. Дегустация на чай. Нека Алина да сподели как е. Уха е на лемон грасес, но ще видим. Малко е горещ сякаш. Масажа приключи и ние се прибираме да видим домочадията дали са добри при децата. Да, и дали са сготвени мъжете. Има доста трафик в другата посока. И издирваме сергия за плодове и сиван и ливан. Надяваме се да има, за да може да си вкупим. Macro, okay? Here. Fruit? Yes? Fruit is here. На тази сергия вече бяхме. Но сега спираме да си купим още плодчета. Заключено е. Thank you. Ще покажем сергията. Трябва да предлагам да ни взимаме този път. Окей. Манго и папая. Ще ядем най-вкусното манго и папая. До тук си купихме и много вкусна диня. Вече ядохме, но те са доста малки и предлагат доста зелени банани. Диня... Не, ще ни натежи много. Много ще натежи. Мъжете ще вземат.